защото никак не приличам, мама, сестра, мен да тича. Аз съм вече ученичка, ще уча с буквичка голяма да напиша роз, родина, мама. Како? Како? Много се моля, прочети ми за седемте чудеса. Да ми оставиш, аз се виждаш колко съм малко. Бате, много се моля, прочети ми за рад юнака. Аз те уча на драга воля, ама работа ме чака. Един път го уча азбука с картинки. Цял ден буквите стуча на елефант с латинки. После всичко ще преровя, всяка приказка нова да почитам сам самичък. Всяка вечер вкъщи, приказки едни и същи. Защо колко страшни хора и като тавана. Аз какъв да стана? Татко вика лекар, мама така, баба инженер, дядо офицер. То пък сте градина. Аз на моето мече, с бяло туалече и хубаво колото, шепне на ухото, аз на децата, аз се продавам не. Да ученичка се малкото света, години дни чете, кот месо, салам, смъртя, а ти да ме О, те дни дъжки, лагия, и нали е първолаче, се разплача, малко търси думи носи в бухар, книжки се плача. Другите не са сладки. Най-накрая настъпи деня,
играем колкото искаш. Други грижи си имам сега. Не тъгувай, радвай се с мене. Аз пораснах и не на шега. Почна моето училищно време. Първи клас, хей, вече съм в първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Чакахме 100 важни неща на ден. Буквите, хей, просто разчитат на мен. Къща е голяма неразбория. Тя се да не стигне създание, за това да не се крие. Дивиш на това и другар да не се крие. Моля ви, не ви Аксел. попа. Стига ми двете ръце и е съберете. Пак не звъни. Стояна ръце. Рая, това е една. Сега като вие го найде. Нещо си предела, нещо си Бога. Сега пред нове. Гледай, ще се смажа пътите да отидат снимато багажа. И не си слаби това, ще бъде. Ялото е, бе. Да. Яло ще дам. Ало. Ало. Аксел. Ти тук се втеш. Нищо, мамо. Моята майка. Добре ли? Сетнеше и се обаждам. Кена звъни. Чакаш. Аксел, остави. Аксел. Яла малко. Най-малките ученици в нашето училище дошли любими приказни герои. Имам дикти. Аз на своето лице крия своите парици. Малко ще видя и научи, че се не прави да знам всичко. Да знам, що ми се моля, никога да не растат. Знаете ли ме? Аз съм малко и засмяна баба, болна я лежи. Тичам през гора зелена, костичката ми тежи. Куп живот ще ме срещне. Приказката е прочел, ще ме хъпнете в никде. Полука не е взел. Познахте ли коя съм аз? Червената шахтица. Вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Спаси ме дори и сега. Имам си любим герой, опашан много мил. Мики Маус се казва той.
от обичан детски филм. Да можех мисля си да те хвана за ръка. Само миг, но миг, нали, сбъдната една мечта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, искам си го дори и сега. Спрете, той говори за забавление преди да се е чула моята дума. Аз съм училищния съдия Хаджият. Забавление ще има само при спазването на закона. Член 1. Алинея 2 гласи: който е без домашно, се наказва от лишаването от междучасие. Според алинея 3, грозното писане ви лишава от джобни задания. Колега, ама не дайте се каже, нима не си спомняте вие как грозно пишехте. А какъв човек станахте, нали? Колежки, и вас ще ви накажа. Ако продължавате да уронвате авторитетът ми, законът е ясен. Забавление срещу много учене, а не столоните там. Стани, Тодоре, на нивя да идем. Стани, Тодоре, на нива да идем. Не разбрали Мари, че хървули нямам. Не разбрали Мари, че хървули нямам. Стани, Тодоре, цървули ти намерих. Стани, Тодоре, цървули ти намерих. Не разбрали Мари, че урало нямам. Не разбрали Мари, че урало нямам. Стани, Тодоре, урало ти намерих. Стани, Тодоре, урало ти намерих. Не разбрали Мари, че волове нямам. Не разбрали Мари, че волове нямам. Стани, Тодоре, волове ти намерих. Стани, Тодоре, волове ти намерих. Не разбрали Мари, че мерак си нямам. Не разбрали Мари, че мерак си нямам. Съдя, можете ли да взема едно слушане? Черта няма. Сран беше. Не сега ще си вървим. Не сега ще си вървим. Сега свършим. Ти му много. Да, ще гледаме и аз ще свършим. Скъпо дете, кръвното ми започна да расте. Става ли дума за учение, по въпроса няма две мнения. Аз имам добри намерения и за това милички ще ви кажа, за да няма недоразумение, учете и не се позарете. Браво! Един заместник кмета Чаушев ще прочете поздравително слово от кмета на голямо господин Радев.